Здравейте, добре дошли в канала на Център Далет. Аз съм Ради и в това видео ще ви представя прогнозата за вашия зодиакален знак за седмицата 25 ноември до 1 декември. Ако изявявате желание за лична консултация, може да свържете с мене на имейла, който е изписан на вашите екрани. Същия може да го намерите и в описанието на това видео. И сега към интерпретацията. Стигнахме до Стрелец. Само да разбъркам добре картите. Да видим каква седмица очаква Стрелеца. 25 ноември и 1 декември. Първа карта 9 жезъл. Втора карта 10 жезъл. И трета карта, това е отшелника. При Стрелеца ще се получи едно отлагане на, грубо казано, на нещата, които на вас ви се иска да прокарате напред през тази седмица. Примерно да кажем, ви се иска да излизате с някой, особено става въпрос за излизането с някой, да си прекарвате време повече с някой приятел, да си прекарате време повече, примерно да кажем с семейство, въпреки че това може да влезне в другата сфера, понеже през тази седмица ще ви се появят доста ангажименти, върху които на практика не може да откажете да ги предприемете тия ангажименти, понеже и аз сте подписали договор за тия ангажименти, примерно да кажем ангажименти на работа, и аз сте дали някакво обещание наскоро и имате да връщате някаква услуга и точно в този момент ви поискат тази услуга, и като цяло тия ангажименти, които ще се появят през тази седмица при вас, стрелци, или пък ще поискат да останете по-късно на работа, а пък в същия ден си оговорили среща с човек, с когото харесвате, например. И като цяло тия ангажименти ще са неотложни, чакат вас. И положителното в дадения случай, всъщност имаме две положителни неща, е, че ще има сериозна отплата, когато вие всъщност приключите тези ангажименти. Тоест ще получите, примерно да кажем, бонус на работа или пак някакви привилегии в къщи, ако тия ангажименти са в къщи и така нататък. И второто нещо е, че отхвърлянето на тия ангажименти, преодоляването всъщност на тия ангажименти, след това ще ви позволи да си определяте, грубо казано, сами развитието в сферата, където са се появили тези ангажименти. Примерно да кажем, ако тези ангажименти са се появили в кариерната сфера, там да си определяте след това нататък какви други, какви ангажименти за напред във времето вие да поемате, или пък в семейното огнище, така да се каже, или пък в социалния кръг. Но като цяло, само пак да погледна, това е една седмица на... Много хора биха ги определили като това човек да се занимава с глупости. И може на вас така да ви изглежда първоначално, то пък сега и то, нали, къде са присети шефа ми да иска тия документи, или пък да иска това становище, или пък да иска тази оценка и така нататък. Но въпреки че вие може да не ги оценявате за важни като цяло, те са не само за бъдещото развитие, примерно да кажем на фирмата, или пък на семейството, или пък на социалния кръг, но и за вашето бъдещо развитие. В момента не чак толкова много, но след време определено ще може да стъпите на тяхното изпълнение и примерно да кажем да си поискате повече, да си поискате по-голямо влияние, да си поискате по-голямо възнаграждение и така нататък. Но отново да споменем, че страничният ефект от това нещо ще бъде, че няма да може да отделите и да се възползвате всъщност, защото не знам точно как да го обясня. Да отделите време на хората, с които искате да се срещате, да комуникирате, да излизате, да флиртувате и да си
прекарвате с тях времето през тази седмица. Не, че изцяло, нали, ще бъдете затрупани, но определено няма да може да отделите толкова време за тях, колкото на вас ви се иска. И такава ви се очертава седмицата, стрелци. Надявам се да ви е било приятно, пожелавам ви успех и ще се видим следващия път. До тогава. Чао!